Господин Рангелов, днес направихте официална тренировка преди утрешния матч с Перун Кресна. Как бихте коментирали тренировката? Първо трябва да кажа, че имаме една контузия, която е на основен състезател в защита. И миналия път и поради тази причина, може би, загубихме за мен много важен матч с лидера в класирането, защото двама от защитниците се контузиха и излязаха принудително, направихме принудителни смени и основният ни защитник Николай Величков, той пък беше наказан. Сега е добре, че Величков вече е в строя и контузения Косио Германов също е в строя, така че съм по-спокоен за гостуването ни в Кресна. Тренировката мина съвсем нормално. Терен е отлично подготвен. Смятам, че тактически това, което направихме за днешната тренировка, ще се постараем да го приложим утре в матча, за да има ефект, разбира се, от това, което се прави и на тренировката. Матчът ще бъде много труден, не си даваме илюзия въобще, че ще бъде лек. В Кресна се играе трудно. Първия полусезон ние победихме отбора на Кресна на нашия стадион. Така че имаме едно психологическо преимущество, бих казал. Навлизаме в една тежка серия, в която ни предстоят 3 много тежки матча. Подготвени ли сте за тях? Аз смятам, че така на едно добро ниво още от самото начало. Вижда се, че всички матчове се играят на темпо. Нямаме матч, който да кажем, че физически не сме стояли добре. Напротив, което означава, че ритъма, който ни предстои събота, неделя, т.е. неделя, сряда, неделя, да го изиграем на едно добро ниво. Това, че двама от нашите състезатели бяха ангажирани в спортния отбор на Югозапада, който също стана и първенец, взе купата в Правец онзи ден. Не смятам, че тези момчета днеска на тренировката ги видях, че се включиха пълноценно в резултат след ангажирането им там. Смятам, че те така ще дадат от себе си, защото са основни футболисти. Кристиян Кучилов и Марк Григоров. Марк Григоров, може би знаете, че той стана голмайстор на турнира с 3 прекрасни гола. Намира се в възходяща форма и единия и другия, основни футболисти. Виждам, че така дават всичко от себе си и на тренировката. Смятам, че ще успеят и този ритъм, защото са ключови футболисти за нас. Този ритъм да издържат на този ритъм за нас. Да излезем така с положителен баланс от нея. Аз смятам, че положителният баланс би трябвало да бъде във всеки един матч, ние да излизаме с 3 точки. Имаме новост в нашия спортен живот в града. Създаването и пускането на новият официален сайт slimishki-geroi.com. Бихте ли казали няколко думи за сайта? Разбира се, тук трябва да изкажа първо сериозна благодарност на създателите на сайта, на едно много добро момче по отношение на изграждането на такива комуникации и на сайта специално. Един добър програмист от общината Данчо и разбира се, един наш добър приятел на отбора и много сериозен фен от години, който прави всичко на много професионално ниво, Бисер Тодоров. Това, което се прави към момента, то мисля, че в момента е на много по-високо ниво от това, което е било като поддържане на сайт в близкото минало. И има какво, разбира се, да се предложи, защото самия отбор е във възход, самата организация в клуба е така на сериозно ниво, а след като всичко това е във възходяща линия,
това означава, че трябва да се гледа, това означава, че трябва да ще имаме повече фенове и поддръжници, това се вижда от домакинските ни мачове. Това означава, че интересът се засилва и ние трябва да бъдем така в тон с времето. И пак казвам, радвам се, че този сайт така ще даде повече допир до нашия клуб като цяло и ще придобие по-сериозна популярност отбора чрез сайта. Разбира се, аз смятам, че това пък от своя страна ще доведе повече привърженици. Благодаря ви и пожелавам успех. И аз на вас.